Добър вечер, скъпи гости! Тази вечер ще присъстваме на церемонията по награждаване на спортист на годината в град Чирпан за календарната 2024 година. Аз съм Анелия Кроснева и за мен е изключително удоволствие да бъда ваш водещ тази вечер. Номинираните спортисти на град Чирпан ще бъдат презентирани в 11 категории. А ето ги тях. Най-добър дебют, най-проспериращ спортист, награда за ферплей, награда за цялостен принос в спорта, награда за спортен дух, специална награда за международно участие, модна спортна икона, специална награда ветерани, отбор на годината, треньор на годината и най-престижната награда – спортист на годината на град Чирпан за 2024 година. Преди да започнем и самата церемония по награждаването, давам думата на кмета на град Чирпан, Ивайло Крачолов. Моля, аплодирайте господин Крачолов. Уважаеми спортни деятели, най-напред искам да благодаря на треньорите, на родителите, на всички прекрасни наши млади спортисти за упоритостта, за това, че намират време да спортуват, да правят нещо наистина смислено и не само, да ни радват и с постижения. В днешно време да се занимаваш с спорт и да издържаш спорт, пък още повече, е едно доста сериозно приключение и предизвикателство. И аз се радвам, че в нашия град стъпка по стъпка си изследваме плана, който сме направили за развитие на спорта. И аз съм убеден, че тези резултати, които всяка година се надграждат, ще продължат с този темп и ще се радваме на все повече успехи. И нещо повече, видно от обхвата в детско-юношеските школи на различните спортове, че броя на спортуващите деца се увеличава. Преди една година, когато за първи път в този вариант, аз поздравявам господин Чапанов, целият отдел на дирекция култура, образование и спорт, за това, че по един малко по-различен начин искат да отбележат този ден, който е важен за вас, на спортиста. Да ви кажа, че когато застана пред вас и кажа нещо, че ще се случи, изключително удовлетворение имам, когато след година мога да ви кажа, да, това поехме като ангажимент и то се случи. И ако си спомните, миналата година по това време, аз ви казах, че имаме една прекрасна спортна зала в Зетио, имаме я. Всички ученици виждат как изглеждат училищните ни дворове. Над 1 милион вложихме в подобряване. В Зетио имат спортно игрище с изкуствена трива, освен тази уникална зала, която още ще надградим по нейното обособяване. В училище Кирил Методий има 2 нови площадки, тартанови за баскет и за волейбол. В училище Яворов имат едно ново баскетболно игрище и едно ново волейболно. Само след месец, в момента, в който даде температурата и времето възможно, ще положим цялата настилка и пред училище Олег Константинов, където се изгражда 60-метрова професионална лекоатлетическа писта. Игрище с изкуствена трева в ПГСС, игрище с изкуствена трева в село Свобода. Надявам се този злополучен проект там най-накрая да приключи цялата тая сага. В момента чакаме старт на процедурата за избор на изпълнител. Аз съм обещал преди 4 години, ще направим основен ремонт на стадиона, независимо от всички подобрения. Проектът е одобрен, финансирането е осигурено. Предполагам, че до края на месеца ще обявим процедура по избор на изпълнител и късна пролет ще стартира основния ремонт на стадиона, който включва поливна система на централния терен, нови сектори на трибуните, нова козирка на място на съществуващата, реновиране на събрикалните и цялостно реновиране на пистата от шамот. И се надявам, че до година по това време, като застана пред вас, по принцип сме планирани до есента да го направим, да имаме един изцяло обновен стадион. Пак там в момента започваме проектирането в южната част под секторите, изграждането на професионална байк площадка. Вече имаме идейния проект. Избрали сме фирмата изпълнител за
проектиране на спортната зала, която ще се намира между парк Теньо Стоилов и Ритейл парка. Аз ви казах миналата година за тази идея и това, което съм заложил в управленската си програма. Осигурили сме парите за проектиране, избрани фирмения екип, който да проектира. До края на годината ще имаме готов проект за спортна зала, мултифункционална и плувен басейн 25/10. И от това, което са поели моите политически партньори като ангажимент, би следвало края на 26-та, началото на 27-та да имаме финансиране, така че да стартираме и нейното изграждане. Казвам ви всичко това, защото за да спортувате, аз като бивш спортист знам много добре, че и съм ви го казвал многократно, има няколко фактора, за да се развива спорта. Да има материална база и да има финансиране, така че треньорите, и да има треньори, т.е. човешкия фактор, които да ви накарат да горите в спорта и да тренирате. Треньорите ги имаме. И то все по-млади хора влизат в сферата на обучението. Виждам и този план в вас, като млади хора, които да спортувате. Аз смятам, че пътя, по който сме поели, изпреварваме вече доста общини, така че да се чувствате със самочувствие. Вие ходите, обикаляте, виждате как изглеждат спортните съоръжения на други места. И аз ви гарантирам, че до 2 години Чирпан ще бъде на нивото на окръжните градове. Така че спортувайте. Благодаря ви от сърце, че се занимавате с нещо смислено. На вашите треньори още веднъж огромно благодаря за сърцатата работа и на вашите родители за това, че ви мотивират и ви подкрепят да спортувате. Благодаря ви, господин Крачалов. А сега ще помоля тук на сцената да заповядат спортистите от клуб по спортни танци Magic Step с ръководител Яна Тонева, за да поздравят всички нас с тяхната самба. Благодарим ви, деца. Още веднъж аплодисменти, моля.
няма да объркам повече, нека пристъпим към съществената част, поради която сме се събрали тук тази вечер, а именно награждаването на заслужилите отличия спортисти в град Чирпан през изминалата 2024 година. Първата номинация за тази вечер е за най-добър дебют. Тази номинация е разделена в две възрастови групи. За спортисти под 10 годишна възраст и спортисти над 10 годишна възраст. Наградите ще връчи Христо Чапанов, експерт спортни дейности към община Чирпан. Заповядайте, господин Чапанов. Първа възрастова група за спортисти под 10 годишна възраст. Наградата отива при Михаела Дамянова от спортен клуб по лека атлетика Спринт Чирпан. Моля Михаела да заповяда. През 2024 година Михаела участва в град София на леко атлетическо състезание на стадион Васил Левски. Миши, заповядай там да си вземеш наградата. В дисциплината 60 метра, където се отличва с бронз. Участва в трудната надпревара в Козарски пътища в село Могилово вече на 900 метра и заема първо място. Участва и на леко атлетическото състезание Go Kids в град Ямбол, където малко ни достига да се нареди сред победителите. Аплодисменти за Миши! И нека пристъпим към наградата във втора възрастова група. Спортисти над 10 годишна възраст. Там призът за най-добър дебют отива при двойката по спортни танци Кристиян Илиев и Русица Желева от клуб по спортни танци Magic Step. На държавното първенство в Стара Загора те стават вице-шампиони в категория Деца 2 латиноамерикански танци. А на държавното първенство в град Перущица стават финалисти на латиноамерикански танци. На държавното лично отборно първенство по възраст град Казанлък те заемат първо място в танцов клас 11, първо място в Деца 2 латино и първо място стандарт. Също така, Национална купа Казанлък второ място, Национална купа Стара Загора второ място, Национална купа Чирпан първо място. Кристиян и Русица също така представиха Чирпан и в град Вършец, където взеха второ и четвърто място, а в град Стара Загора завоюваха още две първи места. Моля, аплодисменти! Следващата награда ще бъде за най-проспериращ спортист. За наше щастие, тук претендентите бяха много, което говори за успешното развитие на спорта в община Чирпан. Поради тази причина, изборът на комисията беше труден и бе решено наградените да бъдат двама. Първата награда е за Валерия Минчева, състезател на волейболен клуб Яворов. Моля, аплодисменти. Нека ви разкажа малко за Валерия. През състезателната 2023-2024 година Валерия израства и се утвърждава като най-бързо развиващ се спортист, притежаващ отлична техника, физически качества и борбен дух. С тези си качества допринесе с класирането на финалите на държавното ни първенство по волейбол за девойки през последните 2 години. Аплодисменти, моля! Втората награда е за един спортист, който е пример за това, че мечтите стават реалност, когато вярваш в тях и работиш за своето усъвършенстване всеки ден. Моля, аплодисменти за Валентин Милев! Нека да заповядате при нас. Валю е състезател на мотоспортен клуб Hard Raiders България. След много добро представяне през последните 2 години, в момента Валентин участва в тазгодишното издание на световния шампионат по супер ендуро. Амбициите на Милев, който е подкрепен финансово от Амуслев, е да кара големия световен шампионат. Плановете му включват състезания в Полша, Унгария, Великобритания и Франция. Поради по-подходящите климатични условия,
Нашият състезател прекара 3 седмици от подготовката си в Испания. Наред със световния шампионат, Валю ще участва и на няколко старта от румънския шампионат по хард ендуро. Само преди 4 дни му бе първото състезание в Клуж, Румъния. Честито, Валю, и успех! А сега, една от най-достойните награди, която говори много за притежателя си. Наградата за ферплей. Тя заслужено се връчва на Величко Милчев. Величко, заповядай. Нека ви разкажа за Величко. Величко е член в клубът Чирпан бяга към туристическо дружество Средногорец. По време на участието си на състезанието Витожа 100 км, което се проведе на 29 и 30 юни 2024 година, Величко жертва усилията и резултата, който бе постигнал на само 9 км от финала, за да помогне на друг бегач от същата надпревара и остава до пълното възстановяване на колегата му. Това е пример, който показва, че спортът е социален феномен. Аплодисменти за Величко Милчев. Абсолютно заслужена награда. Преминаваме към следващата такава, която е за цялостен принос в спорта. Наградата се връчва на човека, който е пример вече над 40 години за постоянство, спортен дух и съпричастност към спорта и спортистите в град Чирпан. Това е доктор Тошко Иванов. Моля, нека заповяда при нас. Ако е тук. Аз все пак ще ви разкажа. Бил е лекар на футболен клуб Яворов Чирпан през 90-те години. Помагал е с лечение на голяма част от спортистите в Чирпан. И не на последно място, той самият е атлет-бегач. Може би сега да го видим. Дали в градския парк или на градския стадион, той винаги бяга през свободното си време. Моля, аплодисменти за доктор Тошко Иванов. А сега следва доза добро настроение с изпълнението на Калина Матева от 9 А клас в професионална гимназия по селско стопанство. Тя ще изпълни песента "Аз искам" на Революция Z. Моля, аплодисменти. Съня ми да мисля как да живея в самота. Не искам да мълча, не искам в ума ми решетки сиви да спират мисълта. Не искам да мълча, всичко, което искаме, свобода. Не, няма да ме видиш долу, не мога да живея без мечти. Аз искам да летя високо, ела с мен и полети. Аз искам очите да гледат слънцето без да чувстват страх. Сълзите няма в тях. Аз искам до звездите да стигне някак и моята мечта и да се сбъдне тя. И всичко, което искаме, свобода. Не, няма да ме видиш долу, не мога да живея без мечти. Аз искам да летя високо, ела с
Още веднъж аплодисменти за нея. Следващата награда е за спортен дух. За да награди победителя, ще поканя тук при мен господин Иван Станчев, заместник кмет на град Чирпан. Моля, аплодисменти. И сега, наградата за спортен дух отива при Анастасия Матева от футболен клуб Чирпан. Моля, аплодисменти. Това момиче неуморно се труди и постига успехи в един мъжки спорт като футбола. В момента Анастасия се състезава и за женският отбор на футболен клуб Пловдив в град Пловдив. Същият участва в женското първенство по футбол, администрирано от Българския футболен съюз. Викана е и в националният отбор за девойки. Моля, аплодисменти! Пожелаваме и много здраве и успехи през 2025 година. Следва наградата в категория Международно участие. Този приз се връчва на Нанко Казаков. Моля, аплодисменти! Нека Нанко заповяда, ако е тук. През миналата година Нанко взе участие в Маратон Рим 42 км, полумаратон Прага 21 км, маратон Униран, полумаратон Сараево 21 км и маратон Атина 42 км. Моля, аплодисменти! Следващата номинация е по-екстравагантна. Тя е за модна икона в спорта за 2024 година. Наградата отива при човека, който доказва, че стилът и мускулите могат да вървят ръка за ръка. Или по-точно бицепс за бицепс. И това е Николай Анакин, който го няма в момента, за съжаление. За мен е изключително удоволствие. Той не просто вдига тежести. Той повдига критериите за стил в града. Той не просто тича, той дефилира. Той комбинира спортен дух с моден шик така, че дори съперниците му спират, за да се насладят на гледката. Така че заслужени аплодисменти за този спортист с моден нюх, който доказва, че добрият стил е мускулът, който никога не спира да расте. За съжаление, Ники, както казах, няма възможност да присъства днес с нас, но нека все пак още веднъж да го аплодираме. А сега следва изпълнение на децата от клуб по спортни танци Magic Step. Кристиян Илиев и Русица Желева с ръководител Яна Тонева в изпълнение на джайв. Аплодисменти! Да. Аплодисменти за Кристиян Илиев и Русица Желева. От
Отново искам да поканя господин Христо Шапанов да връчи следващите награди. А следващата ни категория е специална награда ветеран. Тук наградата се присъжда на двама спортисти. Георги Жерков и Михаил Иванов. Аплодисменти! Винаги неуморни, с голям спортен дух и пример за по-младите спортисти. През изминалата година Георги се отличи с участието си в няколко маратона, които завърши на престижни места в категорията си. А Михаил Иванов още практикува любимият си спорт – футболът. Аплодирайте ги! И така идва ред на трите най-престижни номинации. Започваме с първата. Отбор на годината. Тази награда комисията присъжда на отборът младша възраст Ю-17 при футболен клуб Чирпан. Моля представителите и футболистите да заповядат на сцената за награждаване. В момента отборът заема четвърто място, само на една точка от второ в класирането в шампионата областна група младша възраст Стара Загора. През миналият шампионат 2023-2024 завършиха на четвърто място от 16 отбора. Моля, аплодирайте момчетата. Браво, момчета! Следващата награда е в категория треньор на годината. В тази категория са номинирани трима треньори. Моля на сцената за обявяване на треньор на годината да се качат Денчо Савов, Елена Паскалева и Никола Стоянов. Йордан Апостолов. Моля, нека заповяда и Йордан Апостолов. И така. Трето място. Денчо Савов изведе своят отбор по баскетбол от 5 до 7 клас момичета до финалите на ученическите игри в град Разград през месец юни. Моля, аплодисменти! Аплодисменти за второ място Йордан Апостолов. И първо място Елена Паскалева. Аплодисменти. Още веднъж нека аплодираме участниците в наградата на годината. И сега, след като изпратим нашите любими треньори, следва доза добро настроение с изпълнението на Калина Матева от 9-я клас от професионална гимназия по селско стопанство, като този път тя ще ни изпълни песента Истина. Моля, аплодисменти!
Някой ден сърцето ще поиска това, което ти си му отнемал, без дори да си разбрал. О, някой ден сърцето ще те съди за това, че много си го лъгал. Никога не казвай да, когато чувствата ги няма в теб, когато робиш своята самота, пак се луташ за този път, уморен от своя бяг, продължаваш се натам, вътре някъде дълбоко в тебе и винаги оставаш сам. Някой ден сърцето ще поиска това, което ти си му отнемал, без дори да си разбрал. О, някой ден сърцето ще те съди за това, че много си го лъгал. Някой ден сърцето ще поиска това, което ти си му отнемал, без дори да си разбрал. О, някой ден сърцето ще те съди за това, че много си го лъгал. Още веднъж аплодисменти за Калина. Дойде ред и на най-очакваното награждаване, а именно спортист на годината за 2024 година на община Чирпан. Номинирани за тази категория са 3 спортисти. Първият номиниран е Ангел Иванов от футболен клуб Чирпан. Моля, заповядайте на сцената. Макар да участва в колективен спорт, Ангел е номиниран в тази категория за своята всеотдайност, упоритост, непримирим дух и още много спортни и човешки качества, които го правят лидер. Вторият номиниран е Валентин Милев. Валю е откритието на спортист през 2024 за град Чирпан. Малко се знае за неговото развитие, но след тази вечер цялата спортна общественост ще знае и следи за неговите успехи през спортната 2025 година. И третият номиниран е Нанко Казаков. За наше голямо съжаление обаче, Нанко не е в залата, защото в момента пътува за Мароко, където ще вземе участие в полумаратон Мароко 2025 година. Аплодисменти за нашите кандидати. Наградата спортист на годината ще връчи господин Иван Станчев, заместник кмет на град Чирпан.
така, журито след много трудна работа, защото знаете колко е трудно да се отличат спортисти от толкова разнородни спортове, взе следното решение. Трето място се присъжда на Ангел Иванов. Второ място Валентин Милев. И първо място е за Нанко Казаков. Спортист на годината в община Чирпан 2024 година. Наградата се получава от неговата сестра. Още веднъж аплодисменти за нашите спортисти. И с това приключи нашата тържествена церемония по награждаването на видните спортни представители на града. Още веднъж за мен беше изключително удоволствие да бъда част от нея. Лека вечер на всички и до нови срещи!